Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ексо, тук е Бейкън. Здравейте! А, Днес ще играем на GTA San Andreas. ще Ти покажа къде си, бе? на мостът за мост сам. Не знам. Сега ще покажа. Дали има такова? Ето, бе, ето та. Тук също. Аре. Аз съм полицай, знаеш що? Що, аре, кажи се. Ви убихаме. И сега и двамата сме полицаи. Нали, сега ти търсиш ли такива? Да, търса. Ей, тук заре покажа, че има някой. И аз съм полицай. Те се скача. Ако сега скочиш до моето и после е в болница. В болницата, не в болницата, направо в клиниката. Направо в морда скачиш. Направо в гроба, бе. Ти какво говориш? Мордата е такова. Малко по-гадно. Аз Опа! Чай са. Ей, тук ми показва, че някакви има, ама... Заклещи са. закачи. Чакай, аз ще излезам да бутам. Аре, бутай на заре, бутай. От там ли? Не да тук, бе, на другата страна, надолу. Добре, а сега отивам там да. Аре, давай! Аре! Давай! И за мен гонят. Защо? Аре, бе, що ти тръгва, бе? Чакай, бе, я ще я бута. О, тръгна си! Откачихме. А показва ли ти се? Показва ли ти се? Ти карай, аз ще стрелям. Добре. Сега скачвам. Не, аз ще карам, аре. Добре. Защото аз дали съм полицай. Криминал ми пиши. Аз Сега... червен ли съм? Да. Това е защото ти ударя в колата. Това си глупост, човек. Много тъпо, нали? Няма вечно да сме полицаи. Не е интересно само да сме да започнали Ето го, бе, ето го. Ей, той е. Това не е труден. Ми покажа ми кой да хвана. Окей. Какво ще ми направи това? Трябва да слезем и да го хванем на бусите, това да напишем. Аре, събори го, е! О, Това беше екстремен скок. Потъваме. Джипката ми отиде. Сега къде ще наберем кола, бе? Не знам. Ей, там ми покажа, че има коля. Ей, там. Той пак лодка е ми, сладка ще кола ми кажа. Дай ми пари! Защото ме хвана. Какво? Защото ме хвана. Какво да прави? Хвана ме. Що хванал? Хванах. Хванах. Ма човек, това не е хубаво сега. Значи аз помагам ти да издърпаш колата. Аз не знаех, че те хвана. Аз не знаех, че ти го ще хвана. То събичко се хваща, бах ти. Аз стои хич не го знае. Кой ще прави тук, бе? Монстър трик ще прави. Аре, бе, газа е. Аз се състезавам, Купеш? Ще се състезавам, ще състезава. Аз трябва да обобия лош.
seja abraço pra quem toma guarda. Que é assistindo. Vê mais esquerda, clica. Deixa eu ver.